продължение на скандала с агенция Митници. На последното изслушване вчера беше извикан бившият финансов министър Асен Василев. Пред депутатите той отрече в министерството по негово време да са ходили обвинените за контрабанда Марин и Стефан Димитрови от Хасково. Какво още се случи на заседанието, разказва Стоян Нешев. ГЕРБ първи се поинтересуваха дали обвинените в контрабанда баща и син Марин и Стефан Димитрови са ходили в Министерството на финансите, докато Асен Василев е бил министър. Поводът – справка от охранителната фирма на финансовото министерство, в която се казва, че двамата са посещавали ведомството. Големият въпрос е тези лица, кой ви се обади да ги посрещнете, по какъв повод те дойдоха, кой ви ги изпрати, с каква молба, кой ви запозна с тях. Тази изфабрикувана информация, нека да се проверят всичките органи. Не ги познавам двамата, двете лица. От Има такъв народ пък цитираха председателя на ДАНС, който пред депутатите съобщил за разговор между Асен Василев и един от обвинените Стефан Димитров. Как ми ги познавате, Войте, разговор с тях? Ако това го имаше, то щеше да е вече в обращение. От ДПС питаха Василев дали когато искал Недан Хаджиев да оглави областната дирекция на полицията в Хасково, е знаел, че той поддържал връзки с Димитрови. Дали беше известно, че това лице е в контакт, че този държавен служител е в контакт с такива популярни герои? Кратки отговор е не. За Възраждане и БСП комисията се събира предизборно. А на тръгване Василев каза, че все още не е получил призовка за разпит от прокуратурата. И няма проблеми. Ако има въпроси, ще им отговоря. Получихте ли вече призовка или не сте? Не. За новините на Нова, Стоян Нешев. И така, мои гости по темата са Атанас Русев от Центъра за изследване на демокрацията и Емил Димитров, ревизор, бив шеф на агенция Митници. За всички тези скандали, които се развихриха през последните дни, от старта на спецакцията на прокуратурата до тази комисия в парламента. Здравейте, господа, и добре дошли. Добро утро. Стана ли ви на вас ясно какво се случва, какво се е случвало в агенция Митници и общо взето тази временна комисия ще добави ли допълнителна стойност на това, което всъщност всички искаме да знаем. Случило ли се нещо нередно или наблюдаваме поредна политическа спецакция на прокуратурата? Защото и такива съмнения, опасения се прокрадват от изявленията на политици и на политически наблюдатели. Ако погледнем външния опит с тези комисии, това е така един, поне в англосаксонския свят, често използван инструмент за изслушвания. Тук у нас политическите партии се опитват да го прилагат, но се получава доста така странен ефект. До сега нямаме нито една такава комисия, която да е произвела нещо в крайна сметка. Обикновено се използва за предизборни политически кампании. И то някакси е заложено и в начина, по който е уредено съставянето и работата на тези комисии. Значи, ако погледнем навън, там правилниците са с десетки процедури, как се призовават, какви права имат свидетелите, има съответно санкции, ако не се явиш, ако лъже свидетелстваш. Има конкретни отговорности с какво да излезе тази комисия, доклад, предпоръки. Нашите комисии могат и да не се явят. Нашите комисии някакси по 4-5 страници в правилника на Народното. Аз се сещам за комисията за нотариус, ама да не скачаме от тема в тема, където не се явяват много от повиканите лица. В случая обаче Асен Василев вчера се появи. Какво е вашето впечатление за това, което той разказа по отношение на Стефан и Марин Димитрови? Контрабандата в агенция Митници. Господин Димитров, присъединете се вие към разговора. На вас как ви изглежда картината? Предизборна кампания, която е в ход и то доста така рязко, или има там нещо, което би следвало да се разследва и да излезе на повърхността? Значи, трябва да се разследва, трябва да видим какъв ще е резултат и какви ще са присъдите. Две неща мен ме притесняват като адвокат. Това, че изтичат снимки, доказателства в медиите. Това веднага обрича възможността човек да съдейства и да е сигурен, че като съдейства на дадени органи, това нещо ще бъде по нормалния ред, а няма после да излезе в медиите. Това не подсказва ли да точно за политически уклон? Да, това е проблем. Другото, което беше много интересно, че когато създадоха комисията, веднага решиха да набутат името на, казвам набутат, защото нарочно го сложиха, ползвам този термин, на финансовия министър. На Асен Василев. Тоест, индиректно да кажем, че той е виновен. Сложихме го там.
до кълта, за да кажем, че и той е част от кълта. Реално обаче какво се оказа? В момента имаме един камион, който се чудят кого да ушият към него. Един камион и сега, ако може тебе, ако може тебе, ти ако познаваш нея, тя познава някой е дигнал той, бариерата, той познава казвам. Той, значи он я, е, значи това сте вие, което е много трудно да стане и ще видите после какви циркове ще има в съдебната зала, но поредица от случайности, които ние не може е така безмълно да отминем и да кажем, абе, това е част от политическата игра, да не вярваме. Поредица от случайност, че тези двама души влизат през служебния ход за автомобилите над 10 пъти във вътрешното министерство. Това е случайно. Вие колко пъти сте влизали през служебния вход и идва съветник или шофьора на министъра да ви вкара при него? Защото не знаете къде е официалният вход, няма кого да питате и вие влизате оттам. Ама обяснението, нали знаете какво е? Подали се сигнал срещу Бойко Борисов. Какво говорите? Това е ЦРУ. Поне по информацията, която Бойко Рашков така, това 10 пъти. Разказва. Същите хора са ходили в финансовото министерство два пъти или три пъти. Сега ние не сме били там да ги видим, но това, което излиза от комисията, там пак съветник ги е вкарал през това вход, за да не се регистрират. Но не е ясно къде са ходили. Щом не е ясно, но това също е случайност. Случайност е, че тази жена я взимат от ДАНС, я изважат и я правят замдиректор на агенция Митници. Случайност е, че сега я правят директор на агенция Митници. Случайност е, че хора, които са възпирали камиони по границата, изведнъж решават да ги преместят на други места. И това е случайност. Изобщо поредица от случайности, които в хората остават впечатления, бе правили се едни пари и са се носили всеки месец нагоре-надолу. Но понеже никой не е присъствал на броенето на парите и на пачките и на куфарите, а само в главата виртуално седи, никой няма право да ги обвини. А тези, които имат право да ги обвиняват, пускат сигнали по медиите, правят се внушения, а в крайна сметка пред комисията почти нищо не излезе. Това ли се случва в агенция Митници по принцип, господин Димитров? Не значи, случайно ви задавам. Аз смятам, че от 97-8 година куфарчета с пари не се носят така, както са се носили преди това. Имаше един случай, документиран, заснет, който цялата видеокасета беше в РДВР Хасково, тогава така се водеха областните дирекции, и после изведнъж изчезна. И едни три камиона, те всъщност бяха 4 с цигари, но съм сигурен, че от този момент нататък никой не взима едни пари да ги носи, да каже, ете ги тези пари, ти ги носа. По други начини ги носят, но не ги носят с куфърчета в пари. И затова така малко ми е смешна цялата тази история. Включително гледах Петко Петков и съветник на президента. Човека му подари коняка, ма бил много тежък коняка, ма били пари, били това. Бъдете сигурни, че си беше баш коняк и беше благодарност. Но трябваше този човек да бъде урезилен, трябваше да се направи някаква връзка. И затова понякога, когато някой не е виновен, зорлем го вкарват, на мен лично не се чувствам добре. В случая казвате, че Асен Василев е вкаран зорлем ли? Не, не трябваше името му да го вкарват. А когато се докаже да го вкарат, те така искаха да предръшат нещата политически. По същия начин, до сега не виждаме контрабанда, обаче имало една голяма контрабанда. Ма дайте да видим, има един камион и се чудиме на кое да го запишеме. Добре, един камион не е малка контрабанда. Нали, ще покаже, че се е случило. Но нека това да го има в хронология. Ние сме поредица от случайности, хора, които отлагат, отричат всичко. И от другата страна хора, които искат да разберат какво се случва, знаят, че нещо се е случило, но не, нямат яснотата. А между другото видях, че ефект от цялата тази ситуация, примерно на ПП им пада с 3%. Ли. Добре. Нищо. Нищо не е. На фона на големите разкрития... Ще стигнем и до числата на тренд, ще ви попитам на финала. Какво мислите ви? Имате ли пресечни точки с прочета на господин Димитров? Господин Русев? Това, което виждам е, че нали, това определено се използва за политическа кампания това, но крайният ефект не мисля, че е ползотворен за нито една от страните. Дори да се спечели някой процент, да речем сега, в политическата надпревара, в крайна сметка това, което е крайният ефект, е, че хората губят все повече доверие в институциите, прокуратура, парламент. Те са на рекордно ниски нива и без това от години. Нали, освен да откажем избирателите да отидат до урните, какъв друг ефект може да има едно такова, една такава постановка? След изборите, ако гледаме дори резултатите на тренд, се вижда, че нито ГЕРБ и ДПС, нито ПП ще имат отново достатъчно на брой депутати. Тоест, това е една така битка, в която и двете страни са губещи.
И нали, цялото това разменяне на комисия, моята комисия, твоята комисия. И в този контекст от вчера си говорим за добрите и лошите герои. Има ли добри, има ли лоши герои? Може ли да се разделят така участниците в всички тези сюжети? Има ли добри герои? Ще ви дам пример с митниците, защото вие казахте. На времето и аз съм имал такива случаи. С главни секретари, с едни кученца, дето търчат, тогава не бяха кученца, а сега виждате, едно кученце ходи, носи пачки с лопачки, всички искат това кученце. За пудела ли техно, говорите? Пудела, да. Но имало и това. Казах, защо всичко това се случва, бе? Защо трябва, нали, да търпиме такива критики от тук, от там? И те казват, вижте сега. Представете си, че митницата е един басейн пълен с скал. И са ти дали да се погрижиш за него. Ако тръгнеш с кофа да го източваш, да го изчистиш, да го измиеш, абе окалян си. Ако тръгнеш камън и да хвърляш в него, ми пак си изцапан, изпръскан си. Щом са те сложили до басейна с скалта, каквото и да правиш, ти си окалян. Те всичките хора, каквото и да обясняват, са окаляни. Но интересното е, че хората не им прави впечатление това, стават безучастни. Защото хората имат твърди, предвид избирателите. Избиратели. Ти си против този модел, после казва, че нямаш нищо против този модел, стига да работи за тебе. Но избирателите това няма да го видят и няма да повлияе на гласовете им. Както виждате, 3% е нищо. Ако това беше друга, те щяха да паднат на 5%. Както виждате, почти никакъв ефект няма този скандал върху... Аз съм съгласен, че може би други четвъртия и втория ще се разминат. Кючета. Очевидно избирателите и там... Но за едните съда се произнесе, че са монтажи. А за те е ясно, че си е така. Защото видите с каква радост са правени. И въпреки това, вие ще видите, че ефектът не е толкова голям, а би трябвало да е голям. Затова аз много надам значение и мисля, че те се пренапрягат сега тук и се замерят с комисии. Проблемите са много дълбоки и могат да се покажат. За съжаление, няма го желанието. Ще видите, после как ще кажа, че за майка България трябва да се прегърнеме. До вчера си бихме шамари, ама ето за майка България ще трябва да стиснем ръцете. Господин Русев, вашите финални думи по темата. Избирателите, ще наблюдаваме ли разочарованието на избирателя покрай всички тези скандали и снимки, които изтекоха? Значи твърдите ядра, този тип конфликти, по-скоро ги мобилизират. Но така остава една голяма част от българските избиратели, които не са от тези твърди фен групи, които този тип скандали, според мен, по-скоро ги отблъскват. Все по-безмислено им се вижда, защото не припознават добрия герой, за който да гласуват. Не го виждат къде. Партиите не печелят от този скандал. Силните партии до скорошната коалиция, но сега целта е наказателния вод срещу всичко това, коя от останалите ще го вземе. Значи опозицията всъщност е силната тук и тя го... Кои от опозиционните партии ще могат да привлечат наказателния вод вас? Срещу това, което се случва? БСП има такъв народ. ИТН всъщност оглавяват тази комисия за митници. Помня ги, когато идваха в парламента, се държаха отвратително. Вие сте като някакви римски императори. Еди, какво си? После влезаха те в парламент и се оказа, че май нещо и те се държаха по същия начин. Те направиха по 3-4 парламента вече за 2 години, но може и повече. Но в момента, в последния парламент, се държат доста по-разумно, отколкото до сега. И, примерно, аз нямам забележки към последното поведение. Изключая включването името на Асен Василев. Там малко пресолиха... В тази временна комисия, за която говорихме до момента, по темата агенция... Мисля, че Възраждане ще обере негативния вод. Добре, то първо ще видим след 9 юни, да, как ще гласуват избирателите. Останете в студиото, господа. Искам да ви попитам и за още нещо, но паралелно с това, колеги, ще ви помоля да дадем картина от Народното събрание. Да, към този час вече три политически формации дадоха изявление за това пред журналистите в кулоарите на парламента. А да чуем какво казаха те. Корнелия Нинова, Костадин Костадинов и Тошко Йорданов. Преди това обаче тръгнах да ви обяснявам, уважаеми зрители, че се намираме в ситуация. Колеги, върнете, моля ви, картината от пленарната зала. Благодаря. В ситуация сме, в която опозиционните формации да искат оставката на председателя на Народното събрание Росен Желязков. Заседанието започна след втори опит за кворум. Кворум има. В момента виждате картина на живо. Дали това предложение ще бъде допуснато? Дали няма да се използват някакви други парламентарни инструменти и схватки в залата? Тепърва ще видим. В момента не мога да се ориентирам какво... Това е регистрацията. Моля, колеги, да се свържете и с парламентарните ни репортери, за да ни информират какво ще се случи с предложението за оставката на Росен Желязков. Искат оставката на Росен Желязков и как ще бъде то гласувано, ако стигне до дневния ред днес на депутатите. Бърз коментар по този въпрос. Мога да ви кажа какво се случва.
извън пиара, опитват се да сменят председателя с друг, който да насрочва извънредни заседания, евентуално и комисии, за да може по време на предизборната кампания да имат безплатно ефирно време. Насрочвам редовно заседание, всички политически партии излизат и правят ни декларации, защото са взели решение да се излъчи по медиите, да спестат малко ефирно време и ако могат един друг да се замерят с скандали. Но те остават два дни до края на този парламент работата, преди вакансията. Той продължава да действа до изборите. Той продължава, но няма да има заседание. Ако няма да има, ако не дойде нов председател, който през три дена да свиква извънредно заседание, на което осъщат политически декларации. Тоест, виждате някаква политическа цел в крайна сметка. Никаква друга цел няма пред последния ден да го махнеш, ако не искаш да използваш останалия един месец за себе. Да, звучи необяснимо иначе. Няма никаква друга цел да го махнеш, след като пред тебе има един месец, който трябва да си отпуска. Явно целта е да се нарушава отпуската и да се ползва безплатно ефирно време за компроматна война. Господин Русев, вие какво мислите по отношение на това искане за оставката на Росен Желязков? Някак си иронично се получи. Ремонтирахме Конституцията, за да имаме контрол върху служебните правителства и използваме парламента за всичко друго, но не и за това. Добре. Благодаря ви още веднъж, господа. Сега е момента вече да чуем Корнелия Нинова от БСП, Костадин Костадинов от Възраждане, Тошко Иванов от Има такъв народ. Говориха пред колегите в кулоарите на парламента.